Swine, Dry and Fear. Здравейте, уважаеми зрители! Посрещахме новата година и вече започваме се готвим за лято 2024. Със сигурност и вие вече, които ме гледате, поне някои от вас, се чудят каква диета да подхванат, за да свалят натрупаните подкожни мазнини по корема, гърдите, врата, главата, бедрата, задника и къде ли още не. И едно от нещата, което предполагам се замисляте, е какви добавки си взема за изгаряне на мазнините. Именно по тази тема ще говоря днес, като гостът ми в моето студио е ето този немски протеин. Именно затова започнах с Ein, Zwei, Drei, Vier. Значи на пазара има един куп протеини и аз се зачурих какъв протеин на аджиба да си взема. Чето го за единия, там някаква фирма имаше напоследък с протеинови барчета, какво били, къде, кои били ментета, кои не били, не знам си какво, що. Влизам в Alibaba сайта, гледам разни, една много позната фирма, много известна, няма да споменавам имена, и тя има в Alibaba цени, съм мега надолу. Викам, абе чекай да пробвам нещо различно. И реших да пробвам ето тази компания ACN, която е немска, германско, BMW, Volkswagen. Все фирми, които са, държат на качеството. Поне така знаем ние, тия поне които сме набор 7-9. И си казах, я да пробвам този път една различна фирма за протеин. Обаче преди това искам да я разуча, да видя какво пише за нея, какви са отзивите. Все пак, като е германско качество, това, което знам аз е, че германците се държат на качеството. Hard. Run. И влезнах в сайта на ACN да прочета какви аджеба са тези производители, този производител, немски. И какво пише? ACN всичко от един източник. Ние в ACN проучваме, разработваме и произвеждаме собствени продукти от 2005 година. Значи фирмата е на пазара от 2005 година и те произвеждат всичко на едно място. Така, отстояваме ежедневното контролирано качество, чистота и безопасност на нашите научно значими хранителни добавки и функционални храни. От Германия, произведено в Германия. Тук са дадени координатите. Ние сме най-големият комплекс, така тази позиция е толкова реална, колкото и нашата строга система за управление на безопасността на храните. Това естествено включва нашата хигиена концепция, която гарантира чистота и качество на нашите продукти, затова винаги произвеждаме висококачествени храни и добавки, които работят оптимално. Нашата вътрешна лаборатория, както и независими агрегатирани лаборатории, постоянно контролират нашите производствени партири, това създава увереност в безопасността и чистотата, това създава качество, произведено в Германия. Така, още има доста информация, написано в сайта на acn.com, официалният сайт на компанията. Също така пише, че имат квалифицирано разузнаване. Ние избираме само доставчици и производители по целия свят, които гарантират безопасността и качеството на суровините, чрез стандартите EFC, Food, ESMA и тук са дадени няколко вида стандарти. В допълнение ние тестваме входящите суровини както от нашата вътрешна лаборатория, така и от външни акредитирани лаборатории. След това винаги избираме най-чистото и най-високо качество. И така, аз реших да взема ето този протеин, ACN, дизайнерска суроватка в превод. Premium Grade Designer Whey Protein. Този протеин, сега, първото нещо, което направих, нали, много, за мен много е важно да се разтваря много лесно. Загубих си някъде шейкъра и си го сипах през една фуния в бутилката. Една пластмасова фуния. Сипах в една бутилка, так, 10 пъти, пия, няма никаква бучица. Супер лесна разтворимост. Супер лесно влиза, минава през малката дупчица на фунията. Което означава, че няма такава влага, както съм попал някои протеини. Стоят едни такива пухкави, имам влажни. А този е сух. И Designer Whey Protein е супер популярен суроватъчен протеин на прах. Защо? Обаче е въпроса. Ето какво отговарят те.
Ясно е, че всичко се вписва тук. Много протеини, перфектна разтворимост и преобладаващо голям брой вкусни вкусове. Да, аз си взех сега два пакета. Единият ето този, с вкус на банан. А ето го другият, който вече съм го отворил, но не съм го сложил тук да ми взема място. Това е с вкус на ягода. Ето отворя, да не си мисля, че само така ги такова пък не пия. Всичко, което го показвам, аз го тествам, пия и на свой собствен гръб. Така, бестселър на суроватъчен протеин в Германия и Европа. Ефективна комбинация суроватъчен протеин и суроватъчен изолат. Значи на 100 грама прах има 75 грама белтъчини. Много лесен за храносмиване, биологично непокътнат и подходящ за готвене и печене. Значи с него може да си правите и разни палачинки, разни кексове, нещо си слагате протеина. Може да си го сложите директно в киселото мляко и ще стане като тия там скирмир, там където ги взимате. И така, взимате си обикновен скир, слагате си половина лъжица вътре от това, защото скира и той съдържа белтъчини, да не прекалите с белтъчините и става от онзи скир, който е с вкусове, обаче цената му ще бъде малко по-ниска. Така, значи казахме на 100 грама, има 75 грама протеини и 6,8 грама въглехидрати. Мазнините са 4,4 грама. Така. Също така прегледах какви има ли някакви анализи. Прегледах всички анализи на вкусовите, които са качени в сайта им. Анализи относно това какво съдържание белтъчини има в продукта. Тоест те си тествали, имат си сертификатите качени в сайта. И това е супер добре, за да има ние, нали, потребителите едно по-голямо доверие. За сега не мога да споделя абсолютно нищо негативно за този протеин. Харесва ми. А да, мога да кажа, само че няма вътремирителна лъжичка, поне аз не можах да открия. Но пък ползвам друга. Така че, ако няма мирителна лъжичка, може да ползвате една супена лъжица с връх. Тя е 15 грама, значи една дозичка, хоп, две лъжички. И става около, колко беше, около 22 грама белтъчини. Да, и става 22 грама белтъчини на 30 грама прах. Сега, ако вие сте примерно, всичко зависи, значи дозата зависи от вашите килограми и от това какви са ви целите. Един от честите въпроси, който ми бива задаван е, може ли този протеин да се използва от деца? Моят отговор на база опита ми е да, може. Но аз не съм лекар, но казвам на база опита ми, защото съм го давал на моето дете. Не този, давал съм друг протеин. Но пак казвам, всичко зависи от теглото на потребителя и неговите цели. Ако да кажем в едно хранене няма друг източник на белтъчини, тогава разбира се трябва да приемете, ако сте около 75-80 кг, да приемете една дозичка от 30 грама прах, което се равнява на 22 грама белтъчини. Но минимумът за един възрастен човек в едно хранене е поне да ги има едни 15 грама белтъчини. И да има поне едно минимум 4 хранения на ден. Но, ако целта ви е да сваляте килограми, пак казвам, всичко се изчислява в зависимост от вашите килограми, ако целта ви е да сваляте килограми, тогава трябва да завишите своят прием на белтъчини, като приемате пак в едно хранене поне 22 грама белтъчини да ги има. Ето сега ще ви кажа един примерен хранителен план, който може да използвате за сваляне на мазнини, от който да си набавите лесно белтъчините. Белтъчините са изключително важни, за да предпазите мускулатурата си от разграждане. Белтъчините са важни за ставите. Така че, ако системно не приемате белтъчини и спортувате, най-вероятно след време ще си имате проблеми и с ставите. И ето сега един примерен хранителен план. Ставате сутрин рано и обикновено повечето хора нямат апетит. Хоп! Правят си една дозичка протеин, пиват си го, окей. След около 3 часа и половина може да хапнете нещо вече, може би ще ви е дошъл апетита. Често хранене
води до забързване на метаболизма, който ще рече, че изгарят и повече мазнини. Така подават така има и постоянен приток на хранителни вещества в кръвта. Така че гладуването не е здравословно и то обикновено води до сваляне на килограми, но включително и мускулна маса и до забавяне на метаболизма, т.е. после ще започнете да качвате много по-лесно мазнини. След ти казахме, първото хранене е една дозичка протеин. Второто хранене, хапвате си нещо богато на белтъчни. Да кажем, може да си хапнете 2-3 яйчица, бъркани или варени, или пък едно яйце и половин доза протеин. Третото хранене, хоп, една дозичка протеин, разбита в мляко или в кисело мляко. Четвъртото хранене, хапнете си някакво месеце, примерно може да си хапнете риба, тон, консерва или да си направите пилешки гърди с зеленчуци или телешко с зеленчуци. Следващото хранене, хоп, пак протеин. И ето колко лесно става. Тоест, когато нямате апетит, тогава си взимате една дозичка протеин, този немски протеин, на който, който грабна моето доверие и вярвам, че наистина е това, което е описано в сайта им. И моят организъм също така много добре го понася. Нямам газове. Абе, много съм доволен от този протеин. Да, забравих за цената. За 1 кг цената му е 69,90. 69,90 за 1 кг. Но, пак казвам, трудно е да се храни човек, нали, с твърда храна, да направи 5-6 хранения. Защото ако прави само това едно, обаче, т.е. ако трябва само да спортува и да се храни, супер. Обаче, мълчи да са тези хора, повечето хора трябва да работят, да ходят на работа, по офиси или в фабрики, или където намерят. И храненето с твърда храна става доста затруднено. Затова вариантът е, преди да тръгнете за работа, правите си две или три бутилчици с протеин на прах, разтворени или само прах, после си ги разбивате. Правите си едно твърдо хранене през деня, по време на обедната почивка. Другите си ги пивате на всеки 3 часа и половина. Пиенето е лесно и всичко е точно. Благодаря ви, че ме гледахте. Ако имате някакви въпроси, оставете ги в коментар и до нови срещи!